Здрасти хора, днес ще правим шотове предизвикателство 1. Другата седмица ще има 2. Ето го Гогол, ето го Веси, ето ме мен. Така. Първо, за това са шотовете. Много топла вода с бисквити и най-гадното лукче, зелено, още е вътре, с бисквити и много топла вода. Супер, така. не се стопил направо. И почваме. Вие го Първо пиеме много малко това. Аз почвам първи. Веси, Ти си трети, Веси. Дай на Веси. давай Веси. Чакай. Веси. Ама трябва да видиш пред камера. Веси. Айде! Второто! Почваме второто! Не. Аз не участвам в това. Ти. Айде бе, абе ти не пиеш, то е много сладко. Айде по третото. Аз пия първи. Българи, цигани, турци, руснаци, правя го за вас. Правя го за вас. Аз няма да го пием това. Има николко грущо, мъже. Ми смажат гадари. Айде, да ви кажа, че ние сме мъже. Не бих пил, ако бех момиче от него. Довиждане от нас. Това беше шотове. Едно. Няма да има две, защото ни се побра.